Медитация прощаване е една от най-силните медитативни практики. Винаги има за какво да прощаваме и за какво да искаме прошка. Когато прощаваме на някого, ние го освобождаваме. Когато молим за прошка, освобождаваме себе си. Затова можете да правите тази медитация на всяко място и по всяко време, и колкото искате пъти. А сега седни и отпусни се. Вдишай дълбоко и издишай. И още веднъж. Дълбоко вдишване и издишване. И с издишването отпусни цялото напрежение в тялото, цялата тежест. Понеси се по вълните на своето дишане. И сега извикай пред себе си образът на човека, с който искаш да осъществиш сега процеса на прощаване. Това може да е близък човек, познат, приятел, колега. Човек, който те е обидил, или някого, когото ти си обидил. Представи си, че той сега е срещу теб. Разгледай добре неговата фигура. Как изглежда, в какво е облечен. Виждаш ли го с всички детайли или образът е размит? И какво искаш да му кажеш сега? Прости ми или аз ти прощавам? И нека първото, което ти дойде на ум сега, е и най-правилното за теб в този момент. И сега кажи на този човек: прости ми, и аз ти прощавам. И аз си прощавам на себе си в отношението ми с теб. И аз прощавам и оставям да си иде всичко тъмно, което е било между нас. Прощавам си всички чувства, емоции, преживявания в отношенията ми с теб. Прощавам и оставам да си отиде всичко онова в нашите отношения, което не е било любов. Прощавам и оставям да си иде всичко онова в нашите отношения, което не е било любов. Представи си сега как в твоето тяло и в образа на този човек влиза виолетов пламък. Моля виолетовия огън да очисти всички чувства, емоции, преживявания в отношенията ми с теб. Моля да изчисти болката, обидата, завистта, ненавистта, ревността. Всичко онова в нашите отношения, което не е било любов. Прощавам и освобождавам всичко това да си отиде. Всичко, което пречи на моето освобождаване, разтваряне, свобода, любов.
И сега си представи как от върха на главата ти в теб влиза златен розов лъч светлина. И те изпълва с тези качества, които не са ти достигали в отношенията ти с този човек. Давам си толкова светлина, любов, подкрепа, свобода, внимание, цялост, които не ми стигаха в отношенията ми с теб. Във всички наши прераждания и въплъщения. Позволи на златния лъч да изпълни всяка клетчица на твоето тяло с любов, със светлина, с топлина. Сега си представи как такъв лъч светлина прониква през върха на главата на този човек. Давам ти толкова светлина, любов, топлина, приемане, поддръжка, които не ти стигат в отношението с мен. Всички наши прераждания и въплъщения. Позволи на златния лъч да изпълни тялото на този човек с любов, със свобода, с прощаване, с светлина. Аз моля Вселената да възстанови полето на любов между нас, във всички наши прераждания и въплъщения. И сега кажи на този човек: благодаря ти за това, което беше между нас, и за това между нас, което не беше, за това, което ти беше за мен, и за това, което не беше, за тези уроци по любов, които ми даде. И мислено се поклони. А сега си поеми дълбоко въздух и с издишването се връщай тук и сега.